Уважаема госпожо Председател, уважаеми господа министри, уважаеми дами и господа народни представители! Моят въпрос е отправен към заместник министър-председателя и министър на отбраната Стефан Янев, и то в качеството му на ресорен и наблюдаващ целия сектор вицепремиер. В предмета на изслушването е включено кадровата политика и както обикновено под тази формулировка ние се питаме кой началник, къде е поставен, кой е уволнен, кой е назначен и кой е преместен. Това без съмнение е важно. Но сигурността на българските граждани не се гарантира от началниците. Тях ги пазят униформените служители от МЕО и МВР, а тяхната ситуация, както чухме и днес, е много тежка. Нормално е, че множеството обявени конкурси не успяват да осигурят необходимия набор нови служители. Напротив, хората си тръгват, и то масово, и то все по-често. Със средна заплата, в която ако дори включиме порциона за храна, както и извънредния труд, остава по-ниска от средната за страната, както между другото и заради често несправедливото отношение към тези служители, които въпреки че ходят с скъсани обувки, се смятат за привилегировани от някои среди, то тогава ясно е, че професията не само не привлича, а и кара много от хората да я напускат. Затова конкретният ми въпрос, господин вицепремиер, е следния. След многото реформи и законови промени, които през годините се провеждаха, имаме ли в нашата страна цялостна и дългосрочна визия за решаването на кадровите проблеми на министерствата и на материалните проблеми на техните служители, или новите министри, които и да са те, ще трябва пак да решават проблемите конюнктурно и според ситуацията и обстоятелствата? Благодаря ви.